заедно съм Мирослав Григоров, занимавам се с мода. Имам известно участие в различни TV сериали, TV реклами, и музикални клипове и филми. Като най-голямото име, което има възможност да участвам, е Kung Fury 2. Обичам да спортувам, харесвам и да играя футбол с приятели, ходя на фитнес. Също така ми харесват и екстремните спортове. Карам мотор и сноуборд. Поставил съм си за цел да правя по-високи скокове с сноуборда си, защото адреналина е много висок и чувството е невероятно. Общо взето това е за мен. Благодаря, че изгледахте моето видео и ще се видим скоро.